Здравейте, уважаеми съратници! Ние от ВМРО продължаваме нашата битка за бъдещето на България, защото твърдо вярваме, че тя е наша, не на някой друг. Не на натрапници, не на чужди агенти, суросоидни грантаджи или копейки, не на монополи, не на мигранти, не на нагли паразитни общности, които претендират за малцинствени права. Но когато говорим за младите, за образованието, за науката, а и за спорта, бих дал с удоволствие думата на моя колега съратник и съммишленик и общински съветник в София, човек доказал се и в науката и в спорта, доктор Владимир Митов, да ви запознае с нашите идеи по тези теми. Днес сме в парка в район Младост. Уважаеми съратници, няма да развивам всяка една по-отделно от каузите на ВМРО, свързани с младежките политики. Ще допълня само България на българите, България на грамотните, България на патриотичното образование, България зад успехите на нашите спортисти, учени и хора, които се занимават с култура. България над българската армия. Нека съхраним България на 2 октомври с бюлетина номер 5, напред и нагоре, да живее България! Купуването и продаването на гласове е престъпление.